Точно в 8 часа 1200 кандидат студенти заеха местата си в залите на Медицинския университет Варна за редовния изпит по химия за специалностите медицина, дентална медицина и фармация. Тази година тегленето на въпросите за изпита се извършва по електронен път. Генерирането им се извърши пред кандидатите, заели места в първа аудитория на Медицинския университет Варна. В присъствието на заместник-ректора по учебна дейност, професор Албена Кирковска, няколко родители и кандидат-студенти-доброволци от други зали, бе изтеглена тестовата комбинация от 40 въпроса по органична и неорганична химия и двете задачи. 1300 са ни кандидатите за трите специалности. Ясно сме, че конкуренцията е голяма. И именно за това бъдещи наши колеги гледаме да демонстрираме и да осигурим максимална прозрачност и сигурност още на етап кандидат-студентски прием. Зареждаме банката с всички задачи. От тях две ще бъдат избрани по случайен принцип, по една от неорганична, една задача от органична химия, вече това са двете задачи, след малко ще ги видите пред вас. Първата задача. Точно по този начин ще изглеждат двете задачи, върху които ще работите днес на вашия изпит по химия. Веднага след това за всеки кандидат бе разпечатан персонален комплект с тестовата комбинация. 4 часа е времето, за което бъдещите студенти по медицина трябва да отговорят правилно на две задачи и тест от 40 въпроса на материала от 8, 9 и 10 клас по химия. Кандидатите, които са се явили на предварителните изпити, ще участват в класирането с по-високата от двете оценки. И справих се. Имам надежда. За коя специалност кандидатствате? Фармация. Беше доста лесен. Особено задачата по неорганична химия беше лесна много. За коя специалност кандидатствате? За дентална медицина. За първи път ли? Да, първа година кандидатства. Имаше лесни неща, имаше и трудни, но трябва да има интрига, не може всичко да е лесно. Това беше най-трудното. Ами, може би тест с отворените отговори по органична химия. А как ви се струва тази годишното електронно генериране на изпитните работи? Ами, смятам, че това трябва да се въведе във всички медицински университети, тъй като така има прозрачност на изпита и няма отпадат всякакви съмнения за всякаква манипулация. А как мина изпита по биология за вас? Ами, добре. Добре мина. Надявам се да ме приемат. Успех! Благодаря! Чакам резултатите, но смятам, че ще се обнадеждаващи.